топиарни форми, 2-3 топки, още лимонови спирали и пак лимонови спирали. За сега има, количествата са ограничени. Лимонови спирали, сърца, 2 топки, 1 топка, аризонски кипариси, 2 топки, 1 топка, 1 топка, 2 топки, помпони аризонски, спиралки още. Хубав ден от Garden King. Още аризонски кипариси, помпончета, още помпончета, аризонски кипариси, топиарни форми, аризонски кипарис, 3 топки, 4 топки, спирали, аризонски кипарис, спирали, още аризонски кипарис. Ето, Garden King, спиралки, аризонски кипарис. С любов за вас. Тук малко лимонови спиралки. И то не е малки, доста обемни, големи. Garden King. Лейланд кипарис 3 метра. Лейланд кипарис 2 метра и половина, 3 метра. Лейланд кипарис. Ако искате, има Garden King. Лейланд кипарис. Лейланд кипарис, Лейланд кипарис, Лейланд кипарис. Garden King. С любов за вас. Искате огромни маслини на по 200 години. Garden King. Можем да помогнем. Уникални. Garden King. Не най-добрите, с най-големите сърца. Искате магнолии, 5-6 метра дръвчета или хръстовидни, 5-6 метра големи. Garden King. Лимонови спирали. Garden King. Супер обем. Специално за вас. С любов от нас. Garden King. Топиарни форми. 3 топки. 4 топки. 5 топки. Тип шедраван. Garden King. С любов за вас. Лимонови спирали. Garden King. Супер обем. Специално за вас. С любов от нас. Garden King. Топиарни форми. 3 топки. 4 топки. 5 топки. Тип шедраван. Garden King. С любов за вас. Аризонски палис 2 метра и половина, 3 метра. Аризонски парис 2 метра.